Сега, тук направим каквата. Факта. Само, че това не е първи епизод. Първи епизод ми се стри. Сега ще кажете, Оги, какъв е то голям левел? То голям левел го спечелих от 500 зомбита. Значи, когато си ходих, имаше спаунер. Те спаунера там. И Алек ми ги беше сложил много малко. Не знам къде ги взе, мисля, че ставам кръчив. Но, така. И е там. Той рока е така с зомбите, аз е така целих си ги. Дальше направих преигра от как ще да ми дойдат. Много. Гоше, виж как не мога да вземе едно сърце. Гоше сега се включва. Ама не знам кога се включва. Гоше, включва се. Не мога, не ми излиза. На него не може да излиза, не може да се включи. Те пак да. Ама точно. Но, що ние имаме много стрели и може да се фърляме. И там. Чакайте. Ще покажа. И там е там. Ето го почистих. Препознато епизод записано. Го почистих. Ще готов. И аз трябва да чиста. Чакайте. Да взема. Вижте. Нямаме. Трябва да се готови. Настя, Дидо, ако гледаш този епизод или всички от факта, не е нашия факт, а другия факт, ако гледат епизода, да ми удара, да ми кажат как се прави. Искам да стрехна пост с тях, защото са ми... Гледай се! Типката ме е по-силно от нещо. Хора, решат да влезем. Да. Дали само живеем, дали не, ще знаят. Скачаме вътре. Може да не живеем, маткарка. Влезнаме. Живи сме още. Виждам Уинтърна. Виждам един гъв, който се нашъл с мен. Къде е това гъс, бе? Това ли се правиш и това?
Хора, мисля, че това е за епизода. Да ме хвана. Разгледахме. Другия епизод се види по-дълъг от този. Двойно по-дълъг. Съди по-интересен ден. Се учим от там. Но с брат Пешо ден. И с брат Алекс. Брат Пешо може да не дължи. Брат Алекс се дойде 100%. И мисля да тръгвам да спирам епизода, защото просто така го спра. И ми... Айде, чао! Чао!